Макс, види? Макс. Нино, види? Ай, Нино. Но много ти валя моя парчето, нека скине. Не да, Макс, дойте. Ще ми му го да го изтяпим, а няма же. Нино, абе, Нино, абе, остай го, бе. Ке чуе, ке дни от образ го пули. А, уж одна труска тебя остана. Врати се назад.